Има седмици две за вакансия зимна, продължаваме после да учим. И след доста уроци през цялата година е време в игри да се включи. Ах, бъдни вечер! Добре, че успяхме да се върнем в леглата. О, щях да забравя! Шлемовете! Готови? Да започваме! Защо не? Леглата си в шейна да превърнем и над града да полетим. Огромния снежко на мода да върнем, на чистия ед и да бдим. Кой нас да буд, снежни боеве и ангели горе летят. Химни коледни и 100 подаръци, лопати проправяме път. Купонът не е вечен. Така е, да, има много за правене, но нека свърши песента. И ето тук сме в Финия си първ, в очакване на Коледа. И ето тук сме в Финия си първ, в очакване на Коледа. Мамо! Финия си фърп правят коледен епизод!